Здравейте, машинки! Днес уникален ден. Подготвяме се за едно много вълнуващо преживяване. Ще правим реклама на един уникален бранд дрехи в България. Всички го знаят, няма кой да не знае. Flair, марката Flair. Специално или в частност този магазин, който е в нашия град Раковски. Магазина чества, празнува 4 години от отварянето си и решихме така да направим една колаборация заедно с Сиги Клима и Flair. Измислили сме сценарий, имаме екип, който ще снима, ще бъде много вълнуващо. За нас също, аз и Пешо Брадата ще бъдем главни герои, няколко момичета може би от Flair магазина. Сигурен съм, че ще бъде уникално преживяване, много интересно, най-вече е забавно, защото всичко това е то като цяло живота, ако нямаш забавление и не си го правиш, малко става тегаво. Затова останете с нас до края на видеото, да видим какво ще се случи, ще има ли смях, ще се справим ли добре, ще се получи ли рекламата, ще има ли гафове, няма начин да няма гафове. И така, пожелавам хубав ден на всички, продължаваме! Така, дойдохме да измием Сиги мобила. Той е доста чист, но все пак реклама ще се снима. Може би отвътре ще се хваща, така че тук по пода има малко някои неща. Измиваме Сиги мобила и продължаваме натам. Нямам търпение да пристигнем и да видим как ще се получи всичко. Надявам се да бъде успешен ден и да нямаме никакви аварии. Така, вече сме пред магазин Flair. Действаме, ето го и Пешо Брадата, основния герой. Здравейте! Петю, как си, приятел? Много добре, братле, всичко е точно. Какво ще правим днес? Не знам. Не знаеш, сега ще те порнем след малко. Да. Те отдолу са ме порнате малко. Отдолу са ти цепнате, но ще ги цепнем още малко, за да направим една хубава реклама на магазин Flair. Дай да влезем вътре, да им какво става. Айде да влезем вътре. Айде да влезем. Сиги Клима Professional, браво бе. Добре ли ме стои? Да. Ама на гърба добре ли стои? На гърба ти стои добре, ама на друга ден не. Така, тук има климатичета, сега ще направим някакъв сценарий. Ето го екипа, с който ще работим днеска. Здравейте, как сте? Добре. Много добре. Професионален оператор. Се случат нещата. Надяваме се добре да няма някакви проблеми. Защото по принцип Пешо Брадата... Аз съм проблемен малко, да. Ще се постараем днеска да няма. Чакай, повтори с теб, какво върват? Ръка за ръка проблемите. Проблемите, да? Да. Винаги проблеми. Да, ти си един от тях. Общо взето, откакто си при мен, аз фирмата ми е само надолу. Да, точно така, да. И ако надолу, и така. Днеска се надявам да си изкараме малко по-добре. Разбира се. Айде. Сега оператора каза, че Петю трябва да е леко скъсан. Чакай. Да, фани са да цепнем тук. Да. Трябва да се жертваме. Така, чакай. Чакай тук малко. И тук ли? Така малко да то украси едно хубаво. Супер. Другаде? Друга е на дупето, освен да те цепна. Там не. Все още. Там ще стане по-голямо. Другия крак, ако искаш. Не бе, стига. Топа точно левия трябваше, наистина, защото ти ще излизаш от шофьорската врата. Ама дай. По-нагоре. Чакай да ми фанеш. Виснал малко, ако искаш. Боксерките да не фанеш. Да залачи. Аз си карам до края, очуя, преди да зараш. Давай, Петю, давай, брада, спирай, приятеля. О, супер. Брада! Какво правиш, бе, човек? Дошли сме да работим тук. Чеф, само да мога да си позволя от този Flair. С работа. Супер, браво, човек. Супер. Много яко. И само да я преградам, Виждате? че имам притеснение. Вижда ли ми се вижда корема да се смеят хората? 3 и... Красива циганко, колко си хубава. Така, перфектно. Ари бе, брада. Абе, днеска ще влезем ли в този магазин? Давай тази отверка, че... Значи...
Петю брадата. От ключука? Много си хубав. Водата му. Петю водата. Ето, вземи си ключа. Обемът на магазина, човек. Ти много важно да покажем магазина. Тоест, ти от този момент леко же престъпваш. Да, ма малко мръснички са. Да. Дори се вкараш Те да ми паднат женския чат. Да могат да ти паднат лигите. И като го направим това нещо вече, Петрето излиза от кадър. Правим третия... Деме тук спираме. След ела. Тук спираме. През това време... Ага. През това време, аз докато снимаме кадъра с това, ти отидеш се обличаш. Добре. Защото трябва да покажат някъде вече облечен. Брада! Нали си мечтаеш и за флайер, бе, моето момче? Ето едни чорапки от шефа. Благодаря. Айде, действай. Стоиш сега, аз вече идвам тук. Така. В този момент той иска да направим кадър, ти да преминеш през камерата по някакъв начин. Аз не те разбрах сега. Искаш от тук да тръгна. Вече тръгвам. Да. Те се стои там. Добре. Малко напред. Добре. Сега, правиш две крачки. Брада! Брада! Там ли си бил? Или примерно там ли си бил? Ама аз къде се намирам? Те са там. Аз съм тук са. Малко по-напред ще Ти ще дойдеш след мен, ще вървиш. Каква е идеята? Дай да го изиграем пред да го снимем. Той те търси, нали? Аз стоя тук. Брада! Ей, тук стоиш. Идвай на... И ти през моето рамо или някак си от главата ми се научи да пресъздадеш през очите ми, как виждам разфърлените му дрехи с облекаването. Ти ще стане според мен много добре. Да. И в този момент никой наистина не знае магазина, че как е разположен. И то в този момент... Да ида на директ и да му лезе. И в този момент аз... Слушай, не, няма да идиш никъде. Слушай, какво ще направиш да не те изгуна. Стоим тука и аз викам, осъзнавам. Къде си бе? Брада? Ти изглеждаш уникално, бе, човек. Шеф, флайер, не можах да издържа. Това флеер направо уникален, как? Откъде го взе това нещо, бе, човек? Много е яко, шеф. Мале, ти си топ, бе, брат. Уникални материи. Това флеер Просто е уникално, шеф. Трябва и ти да пробваш. Къде? Просто е уникално. Как стана тая работа? Който разхвърля магазина, ще го подрежда. Трябва да си го подрежда, не? Каквото надробиш, такова ще сърбаш. Това е. Живота е сиров. Както си го направиш. Да. Но трябва по-ведро да караме, за да може да минава, нали? Винаги трябва да сме положително. Подреди го там, където трябва. Вече се върнахме в реалността. Да. Пак сме си като... Ние си. Не клошари, ама... Да. Нещо подобно, виждате го. Какво ще кажеш? Как мина днескашния? Много добре. Добре се представя. Забава. Добре. Много добре. Мисля тук да приключваме вече влога, приятели. Надявам се да ви е било забавно, интересно. Бъдете по-ведри. Не се вживявайте толкова много. Знам, че е труден живота, но ето виждате ние как се прекараме добре. Снимаме си, правим си шоу. Надявам се да ви е харесал целият процес. Ще видите много скоро и готовия сглобен вариант на рекламата. Останете със здраве и не бъдете злобни.